Водачът на синята пловдивска листа Димо Гяуров беше категоричен, че след изборите БСП и ДПС ще останат в опозиция. За промяна на политическия модел се обявиха и представителите на бизнеса. Шефът на бизнес-експертния съвет Димитър Язов настоя пред сините да инициират в следващия парламент пловдивско лоби за решаване на местните проблеми. Кое е първото нещо, което трябва да направи пловдивското лоби в парламента за Пловдив? Значи първото нещо, което трябва да се направи, ти много хубаво каза. Първото нещо е да се създаде пловдивско лоби за Пловдив, парламент. Не да идат там и да се карат пак кой син, кой червен, кой зелен, кой бебян. Първо трябва да създадем едно лоби за Пловдив. След като създадем това лоби за Пловдив, следващото, което е най-важно за града ни, е да се върне Пловдив в реалните си граници, които беше. Защото той града в момента се задъхва. Ако ги караме поред по степен на важност, нещо, което е важно не само за Пловдив, то е важно за цялата държава, това е инфраструктурата. Ние толкова много пари изпускаме от Европа. Европа ни подарява пари, ние не можем да ги използваме, да си оправим инфраструктурата. Инфраструктурата е кръвоносната настева на всеки бизнес. Въпросите, които поставят, зависят и от централната, и от местната власт. Ролята на местната и на централната власт е никаква друга спрямо бизнеса, освен да осигурят реални, истински условия за развитие на бизнеса. Защото не може да говорим и за никаква политика, особено за социална, ако не говорим и за икономика, за бизнес и онези предпоставки, които след това да запълнят другите сфери. Така че въпросите им са много правилни. Истина е, че Пловдив се задушава, то от табела до табела. Пловдив е обречен да става един космополитен град. Може би в близките 10-15 години Пловдив ще нарасне неимоверно много и сега е времето да се поставят онези инфраструктурни проекти, които да дадат това разширение в бъдеще, което пък ще привлече инвестиции, ще привлече бизнес и ще привлече младите хора да остават в родния си град. Димо Гяуров се съгласи с Димитър Язов, че проблемите на Пловдив не са партийно отцветени и заяви готовност за съвместни действия с всички пловдивски депутати за съвместно решаване на проблемите. Перспективите пред младите хора, които завършват висше образование и социалната политика на държавата, бяха другите теми на дискусията между бизнеса и политиците. Бяха направени редица компромиси от това правителство за прилагане на европейското законодателство именно в социалната сфера, за да може то да се хареса на своя електорат. Преференции за младите, това е преференции за спорта. В Пловдив все още продължават да се рушат стадионите, не се гради. Обещаваме им да направим бизнеса работещ, обещаваме да направим така, че хората, младите хора, да имат реализация в България, тъй като Пловдив е университетски град, а пък младите, които завършват, бягат към чужбина и си говорим на теми как да задържим младите хора тук, каква реализация да им предложим, какви конкретни мерки ще има от гледна точка на данъчни облекчения, връщане на ДДС, срокови, всичко това, което вълнува и най-вече нова политика, нова политическа воля и нови политики. Депутатите от Пловдив, независимо от кои политически сили са, да работят за Пловдив. И политиците и бизнесмените заявиха готовност за бъдещ диалог и взаимодействие по отношение на решаването на проблемите на града. Купуването и продаването на гласове